Добър вечер, уважаеми дами и господа. Вие сте с новините на телевизия Черно море. Аз съм Тетяна Кисиова. 35-милионният пътник на летищата във Варна и Бургас беше тържествено посрещнат днес на Варненската аерогара. Той пристигна в ранния следобед с полет на турските авиолинии. През 2006-та летищата във Варна и Бургас бяха дадени на концесия за управление от германо-българска компания за 35 години. Днес на Варненската аерогара беше тържествено посрещнат 35-милионният пътник. 35 за нас е магическо число. Концесията ни е за 35 години. Случи се така, че инвестициите ни на година са 35 милиона. Сигурно ще ви прозвучи като виц, но от летищата във Варна и Бургас може да се лети до 35 държави. Дестинациите са над 200. 35-милионният пътник пристигна с полет на турските авиолинии от Истанбул около 13 часа и 15 минути. Това е Светлана Хънт. Тя е родена в Украина, но е американски гражданин. Живее в България от 5-6 години. Собственик е на фондация за спасение на улични животни в Девня. Аз беше в Дубай и пристигал оттам. Беше сина ми. Той е в университет, американски университет Дубай. Изненадана ли сте от това, което ви се случи? Шокирана съм. Нищо никога не е виграла. Светлана получи ваучер за спа уикенд за двама в Поморие и двупосочен билет за полет с турските авиолинии до дестинация по избор. Двупосочен билет до дестинация по избор от томбулата за журналисти спечели и фотографът на медийна група Черно море Пламен Гутинов. Билетите бяха връчени от генералният менеджер на турските авиолинии за Варна Алпер Кашакчи. Днес е много специален ден за нас. Изминаха 2 години, откакто обслужваме полети от и до летище Варна. Превозили сме вече над 70 000 пътници. Вярваме, че Варна има голям потенциал в бъдеще с красивата си природа, развитието на туризма и бизнес средата, която се развива. Главният изпълнителен директор на фирмата концесионер на летищата във Варна и Бургас Олрих Хепе отчете 30% ръст на трафика за изминалите 10 години. През 2015-та двата аеропорта са обслужили близо 4 милиона пътници и повече от 30 000 полета на 100 български и чуждестранни авиокомпании. Според Хепе, изминалото лято е най-успешното за компанията, а целта й е да увеличи трафика през зимата. Обновяване на междублоковите пространства във Варна започва в града с район Владислав Варненчик. Това стана ясно на среща на кмета на града Иван Портних и жители на района. Друга обсъждана тема беше санирането на жилищните блокове. Проектът за обновяване на четвърти микрорайон предвижда основен ремонт, включително подмяна на подземните комуникации на улица Янко Мустаков от булевард Константин Ифружин до улица Света Елена, изграждане на нови тротуари и 7 детски площадки и много други дейности. С проекта за обновяване на четвърти микрорайон в Владислав Варненчик започваме работа по обновяване на междублоковите пространства в града. Той е на стойност 8 милиона и 200 хиляди лева, осигурени по оперативна програма Региони в растеж. Още около 5 милиона лева ще бъдат заложени в бюджета на общината за подмяна на подземните комуникации. Това заяви кметът на града Иван Портних на среща с домоуправители от район Владислав Варненчик. Темата на разговорите, в които се включиха Христо Иванов, заместник кмет на община Варна, и Николай Костадинов, кмет на района, беше представяне на проекта и активиране на работата по саниране на жилищните кооперации. Правим това публично обсъждане, за да няма спекулации с проекта. Важно е да чуем мненията ви, за да бъдем максимално прецизни в разработката, подчерта Иван Портних. Проектът за обновяването на четвърти микрорайон предвижда основен ремонт, включително подмяна на подземните комуникации на улица Янко Мустаков от булевард Константин Ифружин до улица Света Елена, изграждане на нови тротуари, ремонт на вътрешната улична мрежа, ремонт на съществуващи и изграждане на нови зони за паркиране, озеленяване и изграждане на 7 детски площадки, спортни зони, създаване на зона за отдих. Идеи за събития и инициативи, които да бъдат включени в програмата за титлата на Варна Европейска младежка столица, набират организаторите. Подробностите. От Сдружение Варна Европейска младежка столица търсят идеи, свързани с 14-те ключови направления в апликационната форма на Варна 2017. Важно е те да са законосъобразни и съобразени с визията на Варна 2017, да са в рамките на добрия тон и насърчаващи доброто. Вече има идеи, които са били дискутирани неофициално. Сега е нужно да се предложат официално. Срокът за изпращане на идеите е 25 ноември.
Важно е всички кандидати да знаят, че идеите, които предлагат да се включат в рамките на инициативата, трябва да започнат през 2017 година. Нашия отговор, официалното обявяване на резултатите, ще бъде направен до 12 декември тази година. Изпълнителният директор на Сдружение Варна Европейска младежка столица 2017 Мирчо Христов съобщи, че през следващият месец Варна ще бъде домакин на Общото събрание на Европейският младежки форум. Това е организацията, която връчва титлата Европейска младежка столица. Очакваме 250 души от над 100 европейски младежки организации да дойдат. Като на 16 след 19 часа започва гала събитието за обявяване на 5-те града финалисти за титлата Европейска младежка столица 2019. Подготовката за Варна 2017 върви повече от добре, каза още изпълнителният директор на Сдружение Варна Европейска младежка столица, който изрази удовлетворение от съвместната работа с общината. Варненски студенти ще посещават апелативния съд и ще могат да се запознаят със спецификата на всички видове дела. Това става възможно след като Варненският апелативен съд, Икономическият университет и Варненският свободен университет Черноризец Храбър подписаха меморандум за сътрудничество. Варненският апелативен съд и два варненски университета подписаха меморандум за сътрудничество и партньорство. Той ще позволи на студенти от двете висши училища да правят проучвания, да получат впечатления за всички видове дела в съда и да разберат как работи той. Изключително важно за нас е да разберем достъпно ли е това, което се случва в съдебните зали за хората. И не на последно място, всичко това, което предлага варненските съдилища и в частност Варненския апелативен съд като електронни услуги, смислени и ефективни ли са те? Инициатор на идеята е съдия Роза Тенчева. Диалога трябва да се доразвие с младите хора, тъй като ние разчитаме на тях да активират позицията си в гражданското общество, да поставят основите и отношенията на комуникацията между институциите на друго равнище. Студентите, които ще участват от Икономическия университет, ще бъдат от направленията Икономика, Администрация и управление, Туризъм и Информатика. На база на това, което ние ще реализираме на база на този днешен меморандум, който подписваме, с присъствието на представители на съдебни институции, мисля, че ще постигнем една много по-добра информираност и една много по-добра правна култура на младия човек. Нещо, което в момента трябва да си признаем и не само в правно отношение, и в други отношения, ценностната система на младия човек не е тази, която бихме желали да видим. Сред основните цели на съвместния проект е формирането на правно съзнание. Ние говорим вече с едно наблюдение, което би довело до научни резултати, до резултати, които можем да твърдим, че са установени с достатъчна степен на достоверност. И това са резултати, които могат да бъдат разпространени по-нататък за различни цели. Тоест, още на първия етап би трябвало да определим, както е записано и в меморандума, основните критерии, основните показатели, по които ще се извършва това наблюдение. Студенти ще посещават съда всяка седмица, а отчет на дейността ще бъде правен на 6 месеца. Това сътрудничество ще продължи една година. Намалява интересът към професиите, свързани с строителството. Това заяви в ефира на телевизия Черноморе директорът на професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски във Варна, инженер Магдалена Вуцова в Деня на българския строител. Със съжаление, директорът на Варненската професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия инженер Магдалена Вуцова отбеляза спада на интереса към строителните професии. Допреди няколко години в гимназията във Варна са се обучавали 700 ученици, а сега техният брой е едва 370. Инженер Вуцова отдава това на факта, че родителите предпочитат чуждоезиково обучение за своите деца, подготвяйки ги за европейския пазар. Нашите деца също получават езиково образование и същевременно образование по професията. Те също могат да бъдат реализирани навсякъде, но недостатъчна нагласа и може би леко неглижиране на проблема от цялата общественост. Предстои ремонт на материалната база на професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия Васил Левски на стойност 1 милион лева, които ще бъдат отпуснати по оперативна програма Региони в растеж.
7,2 милиона лева допълнително ще бъдат отпуснати от правителството за лечебни заведения. Средствата са предназначени за закупуване на апаратура и за ремонти. Правителството отпуска 7 милиона и 200 хиляди лева допълнително за лечебни заведения за тази година. Средствата са предназначени за закупуване на апаратура и ремонти. От тях за детската клиника на Пирогов ще бъдат отпуснати 2 милиона лева. Средства получават болници и в други общини, в това число и във Варна, Разград, Габрово, Шумен. Директорите им присъстваха на вземането на решението от правителството. Те посочиха, че с закупуването на апаратура ще бъде осигурен по-равномерен достъп на пациентите до здравно обслужване. Здравният министър Петър Москов коментира, че резултатите на редица болници в страната се подобряват всеки месец и с закупуването на апаратура ще бъде осигурен по-равномерен достъп на пациентите до здравно обслужване. И още за отпуснатите за болниците средства. Многопрофилната болница за активно лечение Света Анна във Варна ще получи 260 000 лева за ремонт и нова апаратура. От тях 180 000 лева ще са за неотложни укрепителни работи по хирургичния и терапевтичния блок. Останалите 80 000 лева ще са за нова апаратура. Имаме потребност от транспортен кувьоз и модерен ехограф, съобщиха за Черно море от ръководството на Многопрофилната болница за активно лечение Света Анна. И тази година ще бъдат отпуснати коледни надбавки за пенсионерите. На редовно заседание днес правителството гласува отпускането на 50 милиона лева. Пенсионерите с най-ниски пенсии ще получат по 40 лева допълнително през декември. Пенсионерите ще получат коледни добавки и тази година. За целта на редовно заседание правителството гласува днес 50 милиона лева. Парите, които събираме от приходните агенции, прокуратурата и контрабандистите, дават възможност от събраните пари в бюджета, без да пипаме резерва, разясни премиерът Бойко Борисов. По думите му, за две години допълнително за възрастните хора са дадени 260 милиона лева. Социалният министър Зорница Русинова съобщи, че пенсионерите с най-ниски пенсии до 300 лева ще получат по 40 лева коледна надбавка с декемврийските си пенсии. От помощта ще се възползват над 1 милион и 200 хиляди възрастни хора. Енергийните мощности у нас са достатъчни, но при нормални метеорологични условия. До 2025 година от електроенергийния системен оператор очакват нови 1,81 хиляди мегавата мощности, основно от възобновяеми източници. Нови 1,81 хиляди мегавата енергийни мощности ще бъдат изградени в България в периода 2016-2025 година, прогнозират от електроенергийния системен оператор. В проекта си за нов 10-годишен план за развитието на енергийната мрежа у нас от дружеството посочват, че 1,42 хиляди мегавата от новите мощности ще бъдат от възобновяеми източници. Техният дял от брутното електропотребление ще се увеличи от 15,5% през тази година до 19,9% през 2025. Очакванията са, че нови ядрени мощности у нас като втора ядрена централа или седми блок на АЕЦ Козлодуй ще бъдат въведени в експлоатация най-рано след 2025 година. Има нови проекти за топло и водни електрически централи, включително се очаква да заработи и каскадата Горна Арда. До 2025 година производствените мощности в страната ще са в състояние да осигурят функционирането на енергийната система, но при нормални метеорологични условия. При съчетание на екстремални товари и завишена аварийност за продължителен период, наличните резерви няма да могат да обезпечат потреблението в страната и планирания търговски износ. По тази причина от дружеството препоръчват да бъдат създадени пазарни механизми за споделяне на резерви. Бюрото по труда във Варна предлага над 400 свободни работни места. Обявени са 39 места за работници, които да сглобяват детайли. Допуска се да са с начално образование. Над 400 свободни работни места предлага Бюрото по труда във Варна. Обявени са десетки позиции в обслужващия сектор. Търсят се над 25 готвачи, повече от 20 сервитьори, също толкова камериерки. Над 20 са и местата за продавачи и касиери. Работодатели набират още брокери на недвижими имоти. Необходими са 20 души, които да организират работа с клиенти. За изпълняването на тази длъжност се изисква средно образование. Същият брой служители се търсят и в няколко кол-центъра. Има необходимост още от заварчици, шлосери, машинни оператори, автомонтьори, механици и монтьори на машини. Обявени са 39 места за работници, които да сглобяват детайли, допуска се да са с начално образование.
Търсят се още инженери, медицински лица, хора за административни длъжности. Десетки са и местата за учители в начален етап на образование. Сертификат за подводно плаване за нов 5-годишен период е предоставен на изследователската мини-подводница на Института по океанология от Българския корабен регистър. Вижте повече. Изследователската мини-подводница на Института по океанология е получила от Българският корабен регистър сертификат за подводно плаване за нов 5-годишен период, съобщиха от Института. В момента се работи по проучването на така наречения Сарматски водоносен хоризонт, като целта е да се изработи геоложка карта на българския сектор в Черно море. За да функционира мини-подводницата обаче трябва в движение да бъде изследователският кораб Академик. За целта е необходимо да се осигурят средствата в размер на 1,1 милиона лева за спешен ремонт на учебния плавателен съд. Ако това стане до края на годината, изследователския кораб ще бъде използван за експедиция от страна на Италия, Министерството на околната среда и водите и НАТО. Голям процент от ниските оценки на учениците по математика се дължат на факта, че децата не могат да четат и осмислят условията на задачите. От Министерството на образованието са на мнение, че изключително важна е ролята на учителя, който трябва да повишава своята квалификация и да направи часовете по математика интересни за учениците. Голяма част от ниските оценки по математика в училище се дължат предимно на невъзможността на децата да четат и осмислят условията на задачите. Около тази теза се обединиха учители по математика от 20 области на България, които се събраха на семинар във Варна. Ролята на учителят, който трябва да повишава своята квалификация и да направи часовете по математика интересни за учениците, е много важна в обучението според новите програми, отчете Мания Манева, главен експерт в дирекция съдържание на предучилищното и училищното образование в Министерството на образованието, цитирана от Националното радио. Манева участва в работна среща, посветена на обучението по математика. Според нея в обучението трябва да се прилага добри практики от различни райони на страната. Такъв пример е методът на обучение в смесените райони, който е свързан с допълнително ограмотяване на учениците по български език, за да могат да осмислят съдържанието на задачите по математика. Изпълняващия длъжността премиер на Испания Мариано Рахой прие възложения му от крал Филипе VI мандат да състави ново правителство. Това съобщи самият Рахой, след като кралят приключи 2 дни консултации с партийни лидери за излизане от безизходицата преди крайния срок 31 октомври. Ако до тази дата не встъпи в длъжност ново правителство, ще трябва да бъдат свикани нови парламентарни избори, третите в Испания за 1 година. Следват още акценти от международната хроника. Парламентът на Венецуела прие решение да започне съдебен процес срещу президента Николас Мадуро, предаде BBC. Опозицията, която има мнозинство в Конгреса на страната, обвинява Мадуро в диктаторско поведение, неспазване на законите, задържане под стража на политически опоненти, натиск срещу съдебната власт, за да блокират референдума за неговият импичмент. Парламентът призова президента да дойде на следващото заседание на депутатите, което ще се проведе след седмица. 20 камиона с хуманитарна помощ за иракският град Мусул пристигнаха в центъра на кюркския автономен град Ербил. Тя трябва да подпомогне около 60 000 души в района, където скоро ще настъпи зима. Според ООН обаче, броят на бежанците ще бъде между 200 и 250 000 души. Хуманитарни служители и доброволци разтовариха пакетите с помощи, които съдържат палатки, одеяла, храна и дрехи. Най-големият проблем обаче е как те достигат до най-нуждаещите се. В района все още има сили на джихадистите от Ислямска държава, а на места има и минни полета. Италианският министър-председател Матео Ренци заяви, че страната му не може да се справи с пристигащите мигранти и призова европейските страни да направят повече по въпроса, предаде Reuters. Италия не може да изкара още 1 година като тази, която преминава, заяви Ренци и добави, че притокът на мигранти трябва да бъде прекратен до март, но не каза какво ще стане, ако той не бъде ограничен. Министър-председателят строго осъди критиката на Европейската комисия към бюджета на страната му, заради това, че е надминала лимита по бюджетния си дефицит. Празничен концерт-спектакъл «Будители», посветен на Деня на народните будители, ще се състои на 1 ноември от 19 часа в Двореца на културата и спорта във Варна. Входът е безплатен. Проявата се организира от Община Варна със съдействието на Военноморските сили, Варненска Великопреславска митрополия и Двореца на културата и спорта. В концерта ще участват 9 хорови формации, спортни клубове по художествена гимнастика, балетни състави, фолклорни ансамбли, гайдарски групи.
Днес е Димитров ден. Българската православна църква почита паметта на свети великомъченик Димитър, един от най-почитаните светци у нас. С божествена света литургия храмът Свети Димитър Солунски във Варна почете своя храмов празник. На 26 октомври Българската православна църква почита паметта на Свети Димитър Солунски. Светецът е бил проконсул на Солун и е загинал мъченически за Христовата вяра на тази дата през 306 година. Днес храмът Свети Димитър Солунски във Варна отбеляза своят храмов празник, а отец Георги отслужи празнична литургия. В този ден православните българи отбелязват Димитров ден. Празнуват всички, които носят името Димитър и неговите производни – Димитрина, Деметра, Димо, Дима, Димка, Димитричка, Димчо, Димана, Драган, Митко, Митка, Митра, Митрана, Мита. Отец Георги отправи пожелания към всички миряни в днешния светъл ден. Да са живи и здрави, по молитвите на свети великомъченик Димитър, Господ да им помага в живота, в семейния, професионалния, да знаят, че никога не са сами, а Бог е с тях. Ние като православни християни трябва всеки ден да имаме връзка с Бога, като станем да го прославим, да му благодарим и да го помолим за благословение за всички си мисли, чувства и дела, за да бъде живота ни християнски, не само по думи, но и по живот. В някои части на България празникът е известен с името Распус, тъй като на този ден всеки трябва да е дал каквото е имал да дава и да е взел каквото има да взема. Както на Игнаш ден, така и на Димитров ден е важно кой пръв ще почука и ще прекрачи прага на дома. По имотното състояние на госта се гадае за благоденствие и берекета на къщата. Ако в навечерието на празника луната е пълна, това предвещава много сняг, плодородна година, пълни кошери с мед, а също, че и посевите ще са на топло. И в края на емисията, в утро в нашия град, утре сутрин очаквайте. Какви са параметрите на търговското споразумение между Канада и Европейския съюз и защо Валония го блокира? Анализ гледайте в рубриката Икономически спектър в 7.40. Избори 2016 гостува Веселин Марешки, кандидат за президент. Как да се получим от грешките си? Това е темата на среща разговор утре във Варна. Повече за инициативата от Майя Донева от социалната чайна. Какво са подготвили от ракийското дружество? Капитан Петко Войвода по повод Деня на будителите ще разкаже Румяна Вълчева, председател на дружеството. И в края не забравяйте, че можете да подавате сигнали както на редакционните телефони, така и на имейл адреса news@черно-море.tv. Разделяме се с пожелания за приятна вечер.